Здравейте! В днешното видео ще ви демонстрираме как се въвеждат и извеждат служебни парични средства в мултифункционално устройство Bullcash 500. Натискате бутона горе вдясно. Натискате иконата от ляво надясно, втората, където пише служебно въведени и изведени суми. Отгоре, в дясната част на екрана, е активно въведени. Ако натиснете на изведени, ще стане активно изведени. Връщаме се на въведени. Валута лева, може да е евро, връщаме се на лева. Натискате желаната сума, да кажем 100 лева. И натискате потвърдете. И излиза бележка с 100 лева служебно въведени. На същия принцип, нека да се върнем в началния екран. На същия принцип, ако отново се върнем в въвеждане на средства, бутона главно меню, бутона служебно въведени и изведени, маркираме върху изведени, натискаме отново 100 лева, оставяме на валута лева, натиска се потвърдете и излиза бележка за служебно изведени 100 лева от касата. Това е всичко, благодаря ви.